за паливо. Лука до мотора, ей. Мита C19, тя е 19, C18. Само двете зелени старата караме, да. Аз едната стара. На всека не се държи да си имай. Едната, да. Да, да, едната, ама старата, новата не държи. Ето тази старата. Да, тази старата е тук. Горе долу средно, ама си държи на всека. Вижте, да. Ето Виктор, моя сметинарката, това неква зима нова, направо уникална вика на завадка на всеки дна. Като назвам, от една горна малина са тия гумикара там. Та малина е такова скала и камъняк и вика за ти нещо брат. Дай Бог!